Слушай, пади и седна на некъде, на мен не вире повече. Защото че те степам, аз ти казвам. Не ми викаха. Да стегли жабата, той си пита куро. Спермояк ми вика. Да си троши главата. И 20 на мут през куро ми. Слушай, бе, пади мотор и чедър. Пади, защото че те спяскам. Чуеш ли да справя, че те слитам, а да видиш. Ма не бе, аз те тук не ти казвам, вземах уиски черпих, не знам колко, ако ти кажам, че 4 бутилки уиски изпият, то е ненормална работа. Спа нещо, еди какво си спа, на дренското хаче дояд на хитър, там вземал и такова. И едно приятелско семейство, той дойде мазал, те да вигание, там прави то Данчо Мареци чел да го тепа, псува, вика. Кой Данчо? Мареци на Георги Илия беше охрана. Ага. Разбираш ли, навлезе там едно баруто има. Добре бе, кой го пата бе, кой го защитава толкова, като си ги позволява тия работи? Никой не иска да си има разправи с него. Ма той да си ги позволява тия работи, явно нещо се мисли за безсмъртен, нещо не знам. Аз ти казвам, той е направо си недобре човек. За мене не е добре, разбираш ли? А на този Данчо ли, на кой е водил нож? На кой Данчо? Дето викаш на май. Не бе, бади си, той Данчо Марес, че го няма, Данчо ще го бие, той някакъв здрав не е такова, но то Баруто вика, че се обади на Данчо Марес и той е страна. Но той си вади... А? И е казал, че ще го така започнеш и имам. Така е. Тогава скочи за... Разбираш ли, той е човек, с който не мога да се говори с него. Казвам ти го едно към едно. Той не разбира. Просто той всяка една минута гледа как да се преве и да такова, разбираш ли. То само му водиш по гадата да такова. Ето тук колите си бе оставили ключове, що му веднага дръпат. Такъв, как се казва тия, клептоман. Дърпа веднага ключове, да сме тура отгоре край замина, еди какво си, Откъде? От колата? Под колите, кой спре с колата и ако не си изведа ключ, отива, Взима ключ. Ти мало ли си за разговор с него? Той не може нормално да разговаря с теб. Той просто не може да разговаря. Но вчера нищо не е казвал за това. Само каза, че е бил в полицията, там се го разпитвали. За мене? Ни за тебе, ни за Енко, нищо не е говорил, разбираш. От миналия път, откакто е казал това за прокурора. Да. Не бе, аз го запанах това. Викам, вземите ги се такова. И той вика, бе, как че стегли, като вика, те ме запашия, че влезем и ние в потълдарите и да ме... Къде е казал специализирана прокуратура. Ама прокурора му е казал, че ще има проблеми, той ли? Да. Как? Нали жена му чела, че това вика, ако изтегли жалба. А иначе са го викали от Радомир от това да дава вчера сутринта е там. Интересно защо от прокурора, защо от специализираната прокуратура, интересно защо ще го карат да дава такива фалшиви показания, такива неща. Нямам представа. Значи на мене ми е казвал, че са му давали 5000 лева. Викал на Мила, чекай бе, това такива си мои пари. Разбираш това? Вчера са задавали нам тук един верси към Меканов има с картофи. Сади картофи пред това, той и срещу Милата. И срещу Милата го говори? Кой говори срещу Милата? Омари, че го пречекам там с това, че го пука. Че го пука? Чакай, кой Чувалинов е казал, че ще опука... Не бе, така викат, но мисли се за безсмъртен, вика, че го пресрещна до Римовка и вика, че го измава. А той се на него му е фърлил, така е? Ма не знам, той на всеки кой нещо повече има пари, примерно, или какво си, или нещо види, той си е ненормален, разбираш. Не знам, защо толкова му се страхуват хората. Хората му се страхуват покритие или има някой пази ли го? Как... Ама не, се страхува се. Примерно аз ако нещо му направим нещо, разбираш, той ще започне ми вземе номерата от колите, от тези какво си разбираш и ще започне да създава проблеми. Това е и няма кой после да ти обърне внимание, ни да такова. Добре, нали има полиция? Не, полиция. Не ти казвам, полицията дойдова, украднал в камионите, те после никога се скрибира, никога такова, те го пускат. Как ще открадне камион и ще го пуснат? Не мога това аз ти го казвам, миналата година
само един камион на това метано. Откара го там у Дренска падина, полицайите дойде. Пред мене той дойде, разбираш ме. Те ме накара и аз го извиках. И той дойде и полицайите дойде го, това, той се скри там, клюкна на едно место, разбираш, и те го третия половин час, докато го намери. А той на 10 метра от тех беше се скрил. И после заведе ги, показем къде е камиона и ние някой ще го... Това веднага го пуснат, разбираш? И добре, кой го пази точно? Това не е нормално. Да, нормално казвам. Това е все едно, примерно, аз следи да ходя до тебе един камион. Нали ти е ясно, че минимум си е на 24-ка? Абсолютен минимум. Само така да отидеш да... Не бе, казвам ти го, при него нема ето Цецко тук на кафето, там буса вземемо номерата, отиде човека нови номера си слага. Разбираш, нова регистрация, нови екосиста. Това си е томан, само да създава проблеми, разбираш. Особено па напишили някой и такова, цялата кола му е с бухалки, такива ножове, къде разбираш, с които бие. Преди на една Богородица, не една Богородица, миналата Богородица, един го беше отепал, линейка му викаме. Разбираш ли, с такова от кабел. Разбираш, по главата те го разби го. И ние го задържава, ние го това... с тия дебелите кабели. Епа да. Направи го на нищо, а него бея шили като такова, бея го кърпили, аз даже не мисли да остане жив с това по глава, защото и он го удари с една дъска по главата, разбираш? И той го пречека на това и го беше очистил. И хвасини го, пускат го, разбираш, не го и занимават. Как да се разправя с така? Добре, ето ти си кмет, ти може да искаш, примерно, да ги питаш тия хора, на какво основание го пускат това нещо? Как го пускат? Не мога да се пъркаш ти в работа. Ти ясно, че не може. Това не е полицай, аз това, нали, ти казвам. Нали, като стана въпрос за това, викам, бе, истина, защото той пред мен ми го каза. Нали, стегне го, той се вика, аз не мога да пуснем фандък. Там къде се беше палил за така, че... Нали на тебе, че се дошил и какво да прави. Ами на гробиш съм от две нощи искала. Един път. Както да е. И път така качи ми. И сега бивам успокоителни за язва, за такова болест и колко иска. А ти... От стреса такова. При това не ме гониха, му плашига под стената, преди 3 години. Некои градал стола и ме. И сега пием успокоителни за аритмия, пием и за вида. А ме е страх да подавам. Тебе те е страх ли от него? Разбира, че такова, че това е по-лошо. Не искам да подавам. В смисъл, какво те е страх, че... Ще разбира, че съм... Тя дига топи вече. он топи. Сега с тема правили с Алдира. Джепа, ти остават пред него на друга, се го пуснали веднага. Топи, ти ги топи веднага. Какво си агент на агента? Съмнява той. Сигурно е той, от тем приговор ще ви чу свали номера. Нападнала жена му с нож. Аз един нож в колата, валя се там нещо. Тя вечеря биеше там. Всека вечер би. Ека, не,